Сега гост в студиото е председателят на Екогласност Емил Георгиев. Здравейте, господин Георгиев. Винаги е чест за мене, когато си в това студио. Здравейте също, господин Симов. Господин Георгиев, нека да кажа на нашите зрители защо съм ви поканил. Миналата седмица се видяхме с вас и така проведахме един интересен разговор. Вие имахте интересни наблюдения върху една тема, която продължава да е интересна на медиите, а именно разцепването в групата на БСП. Шестима депутати, знаете, уважаеми зрители, се отцепиха от групата на БСП, обявиха, че стават независими депутати. Петима от тях дори декорираха, че напускат партията, а един от тях, Валери Жаблянов, казва, че няма да я напусне, въпреки че това е позиция, която си струва да бъде дискутирана. Кажете ми сега, господин Георгиев, какво е вашето мнение за това, което се случи? Аз най-напред искам да ви благодаря за поканата. За мен винаги е чест. Господин Симов, аз смея да твърдя, че от всички коалиционни партньори на БСП до сега и сега, Екогласност сме доказали, че сме коалиционен партньор изключително лоялен. Да. Изключително, как да кажа, мотивиран с кауза. И от тази гледна точка за нас не е все едно какво се случва в БСП, какво се случва с БСП. И наблюдаваме с интерес и поведението на тези бегалци, бих нарекал аз. Булката беглеца. Булката беглеца. По-скоро младоженците. Младоженците, да. Дайте да не ги обиждаме, да. Е, поне се говори за джендърста декларация. Нямам информация, че са привърженици на тази конвенция. Нека да си припомним, че преди седмица, мисля, че точно преди седмица, в студиото на една друга телевизия с утрешното предаване, избягали от БСП и вече бивш представител на парламентарната група, а заяви защо е напуснал БСП. Беше много сърцераздирателно. Кой от тях? Краси Янков. Да. Какво каза той? Кандидата за всички възможни постове, както от БСП, така и в държавата. Изповедта му беше много сърцераздирателна. Трябва да кажа, когато той засегна и темата екология, аз за малко не се разплаках. Напуснал по идейни съображения, той се чувствал морално чист, като момина сълза едва ли не. А както аз, защото водих записки за това, което каза, напуснал, защото БСП е дискредитирала моралният образ на социалистите. Краси Янков. Много мъдро заключение. След това напуснали, защото ръководството на БСП едва ли не се е дискредитирало, ангажирайки се с екологичните идеи. Това ми дойде в повече, да ви кажа повече. Защото представете ли се това човече, което от години троби общественото пространство с лоблусва, би казал това нещо. Той да се показва, че е морално чисти от екологична гледна точка. Освен, че се обяви и като еколог по душа, би казал Янков, се самоопредели и като демократичен социалист. Демократичен социалист, да, защото сега те се наричат прогресивни социалисти. Еми явно демократи вече прогресират. Тази фраза. Да, и ако това негово твърдение не беше толкова тъжно, наистина ще да е много смешно. Защо? Защото спомнете си как този демократичен социалист през цялото време агитираше да се бойкотират вътрешни избори. Точно така. След като се разбра, че за него в национален мащаб са гласували 1000 или 1200 гласа. 117 гласа. Така, 2%, да, за да бъдем прецизни, каза, че изборите са фалшифицирали. Накрая се оказа, че това е пълна демагогия. Всъщност, защо цялата тази група, която предполагам, че и вие част от тях не познавате, от тия шестимата, нали, като изключим Жаблянов и Краси Янков, да. И... Да, може да се каже, че дори аз не съм ги познавал, тъй като и те са ми колеги. И бивше на Враца, ще споделя пред нашите зрители, че мене колички журналистки ми се обадиха да ме питат кои са тези отзад, да им обясня като имена. През цялото време, особено след като се подреди листата за Европарламента, те се опитаха да разсепат. БСП опитаха се да разсепат коалицията. Накрая си получиха заслуженото, както се казва, дойде видове ден за тях. Странно е поведението им, но аз се радвам, че наистина за първи път това се случи и доживяхме да видим. И затова денят 12 септември трябва да влезе в историята, защото за първи път България, една политическа партия, избра свободно своя лидер. Да. Аз бях гост на вашия конгрес, наблюдавах се с изключителен интерес, видях как
хората, които бяха делегати, се бореха за своята партия. И не се очудвам, че с пряко гласуване от Националния съвет беше отстранен джендър идеолога Станишев. Да. Неговото обкръжение. Еми да, така е. Съгласен съм за съжаление. Пирински, Дъбов, Божинов, Дърева, Жаблянов и още неколцина. И считам, че по този начин с напускането на тия шестимата и неизбирането на другите, които посочих в Националния съвет, БСП се самопречисти. Това е самопречистване, да. Така ли? И мисля, че това е от изключително значение не само за БСП като партия, за левицата като цяло, защото една левица сериозна без БСП е сериозна партия, просто не съществува. А това е означение и за България като цяло, за бъдещето и развитие. Разбирам ви. Господин Георгиев, вие сам поставихте един въпрос, който лично мене ме тревожи, тъй като това вече е идеологически въпрос. Искам да чуя вашето мнение по него. Когато гледах, аз гледах внимание през конференцията на бегълците, и ми направи впечатление нещо, което Валерий Жаблянов каза, и мисля, че вие сте най-подходящия човек да го коментира. Когато той говореше за подмяната на социалистическата идея в БСП, започна да изброява с какво се подменя тя. И едно от обвиненията беше, че социалистическата идея се подменяла с екосоциализъм. Толкова ли е лошо левицата да открие екологичните каузи? И ви питам, защото ако наблюдаваме модерното развитие на европейската левица, вън от, разбира се, джендър глупостите, които са обект на отделен дебат, модерната съвременната левица позеленява, защото очевидно отговаря на интереси, все повече интересите на хората. Нима е толкова лошо да си екологичен социалист с екологична окраска, имайки предвид какъв голям проблем е в България. Чистата вода, чистата земя, чистия въздух. Което много пъти сме коментирали, да, с вас. Так, кажете ми сега, защо това да е подмяна според вас? Ако приемем, че Краси Янков е първичен демагог, Жаблянов е един изключително шлайфан демагог. Да. Нали се забелязали, че той колкото повече говори, толкова повече не може да се разбере за колко Абсолютно. Говори. Абсолютно. След третата така минута той става като древно китайски философ. Аз смятам, че в главата му още кантят залповете на Аврора от 17-та година на миналия век. Той човек е заспал във времето и не може да произрече една от причините за модернизирането на БСП и припознаването на БСП от все повече и повече млади хора е точно това, че БСП залага все повече и повече на идеята за опазването на околната среда. Защото опазването на околната среда е опазване на здравето и живота на хората. Тоест, има ли по-лява политика от това? Не. По-лява идея? Нали виждате, че в Европа, особено наред с всичко друго, едни от основните приоритети са опазването на природата. И това става все по-голяма опорна точка в политиката точно на управление. Така. И едно от предимствата на нашата коалиция БСП за България, защото ние се гордеем екогласност като първата и автентична предпочитана партия, че сме част от тази коалиция, защото целият свят нормалните еколози изповядват лявна ценностна система. Да, да. Ние в България, вярно, че станахме свидетели на някакви феномени като консервативна екологична партия. Идеологът беше, знаете, ако се върне в миналото, Филип Димитров, он е, който ходеше с дясното рамо напред, защото е бил десен. Или пък партия Зелените, което трябваше да си смени името последно, нали? Тая тема сме обсъждали много с вас. В десницата. Въпросите... Понеже ме питате за Жаблянов, аз мисля, че този човек наистина ратуваше за своите 5 минути слава и както и другите петима, те получиха тия 5 минути слава, ту нататък ги чака вечна, безкрайна тишина. Мислите, че това ще е? Абсолютно съм убеден и пак повтарям, дойде видовия ден за тях. Защото те се опитаха да разбият БСП, те се опитаха да разбият левицата. Те се опитаха да разбият и унисложат надеждата на хората с лява мислене. Да, което, между другото, все повече се налага и в Европа, както виждате. Борбата в момента и в Щатите е подобна. Точно така. Защото Байдън, демократите, изповядват лява ценност на политическа система. Абсолютно. Да, да. И всяка са своите специфики, но е точно така. Но понеже да се върнем пак на шестимата, защото нещо ме дърпа за езика, да кажа още няколко думи. Кажете. Защото аз ги нарекох групата на лапачите. Така ги нарече? Групата така на лапачите. Така ги на лапачите. И допускам, че ако те дадат всичко от себе си да направят нова парламентарна група, много ще бъде така
резонно да бъде наречена парламентарна група лапачите. Доста ще има да се конкурира с Воля. Допускам, че към тях се присъедини така наречен земеделец Спас Панчев, така наречения друг независим, известен като Сашо Комунист или Александър Пунов. И понеже ние с вас доста сме обсъждали поезията на един виден поет като Спас Гърневски. Аз ми трудно се част... Бойко Борисов ще го трансферира. Да, допускам, че Бойко Борисов ще транслира този изявен трубадур на Апрелския пленум на БКП към тях. Между другото, господин Георгиев, понеже вие сам споменахте тази грандиозна фигура, Спас Гърневски, прави впечатление, че напоследък той е замлъхнал. Нещо не му дават много да се изказва в новия парламент, както се премести, не е взимал думата. Не ви ли липсва тази фигура? Не ми липсва, защото когато искам да придобия някакво настроение, аз чета неговата поезия. Там има колосални неща и за да си дадем обяснение защо е замълчал. Може би усети, че се формира нова парламентарна група и тя ще му е много при сърце. Не се шегувам. Вижте за какво става въпрос. Значи, вижте, не прочетете стихотворение. Разбира се. Вижте на Гърневски. Аз имам слабост към този човек, защото вижте какво е посветил на Димитър Благоев. Ето това предаване вече и става и предаване за култура. Да, кажете. Скъпи дядо, в България социализмът намери почва. Каква благодатна почва се оказа тя и как добре отгледахме макове, които ти пося. Те растат сега, покрили цяла България. Растат душите ни и обещават нова жетва в делата на идните поколения. Спас Гърневски. За Димитър Благоев. В слънчевата утрин на 9 септември едно огромно въздишка се изтръгна от гърдите на ликуващия народ. Една бистра сълза се стече по бузите на нашия народ под ръководството на българската социалистическа комунистическа партия. Да. Спас Гърневски. Мога да ви чета и още, ако има... Не, аз ако знаех, че той има текст за 9 септември, когато трябваше да подготвям декларация, може би щях да сложа и няколко думи от него, все пак да си личи, че има междупартийна приемственост. Страхотна поезия. Ние от екогласно сме се зарекли да издадем негова стихосбирка. И дано да я направим по-бързо, да я подарим на депутатите в Народно събрание. Ще чакаме с нетърпение.